Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да скрите долу в описанието. А сега да започваме! Задавам въпроси на приятеля си, за да видим дали наистина ме обича. Като гледам какво пише, че колко е свободна вече, май... Инстаграм? Не. Три. Колко момичета имаш в Snapchat? Само тебе. Оу. Колко пъти си правил секс с други момичета, не в нашата връзка? Един път. Искаш да кажеш с едно момиче или един път? С едно момиче. А. Колко пъти сте момиче? Един път. Ти ми беше казал три. Да, да я доса. И тя ми каза три. Тя за да я доса. Да му я доса. Sammy, make this noise. О, тия много ме кепят клипчета. Make this noise. За мал. Мам, make this noise. Тъг лайф. Тъг лайф. Стефани, make this noise. Мамо! Определено хората, които тя предизвика, направиха доста забавни неща. Вижте го какво е сладко! Как си е легнало! Моето куче, когато аз лежа, дойде, настъпи ме няколко пъти и си тръгне. Kiss or slap me? Slap. Ау! Това Kiss or slap me? Slap. А, добре, Kiss поне не беше по лицето. Slap. Kiss or slap me? Any forced kissing or slapping, someone's going to jail. Oh! Kiss or slap me? Who? Me. Slap you, hell. Пита тя до Коледа, сериозно. Стана му толкова кофти, че чак избяга от горкия старец. Лиош ми, лиош. Каква е тая глупост? Сериозно ли? Как ли го слежи? Да, вау! Лиош ми, лиош. Ready? Ready. Какво ще правят тия? Малко в устата. Hey yo, my friend was born without a tongue check. Какво родила се без език? What? О, не. Това не знам как да го приема. Тук що мозъка ми направи бум. Колко ли е странно да нямаш език? В смисъл, езикът ти трябва за говоренето. Тя фъфли ли какво прави? Изплаши кучето с това. А са с дистанционното. Между другото, да, когато им насочи някакъв предмет и тръгнеш да ги гониш с тях, те се плашат. Бяга от банан. Горкото куче, какво му причиняваш? Остави го! Да ме ми стана жал. Гадняр. Виж го. Стойте хидратирани. О, не ми казвай, че сега ще го пуснеш до земята. Това е satisfying. Ама така шанса да се накапеше по-голям. Я да видим сега дали ще накапе по хладилника, като пусне. И не успя. How horrible is that? Момичета след зима, когато не са се бръснали. Look how smooth it goes on. Това е много яко. И сега като го отлепи, айде рибкос ми. Same amount of wax. Didn't use. Аз бих се мазал с това само и така за удоволствието. Изглежда яко. Look how perfect that is. What? Look at, you could tell the difference. All the hairs are off and everything. Вижда се разликата определено. Мене ме кеви самият цвят на мазилото. И само за това бих се намазал и така, както казах.
харесва му, когато има хубава храна. И така го показва. Сладурче. Ей, йоу, петчек. Какво има там? О, котенце. Здравей, малко сладурче. Той бебе. Така може да си спи цял ден и да си го мъкнете с вас. Рук! Ааа, тая колко е ненормална! Вау! Какво измислят хората от скука? Когато е минус 20 градуса! Вау! Това е много гадно. Когато си малко уморен. Чакай, цяла бутилка. Как така, бе? Майко мила! Замина всичко. Вижте го! Ще му сложи и очила. Ооо! Тези са толкова сладки! Ама изглежда много смешно, като по филм е! Я да видим, ще потегне ли с него? See you later, love you! Потегли! Гледайте го как гледа кучето! Вау! Какво тука токли и бият и трябва да отпия от водата? Още малко! Дай! Трепка! Трепни, трепни! Добре, за малко! Ей, за толкова ни стигна! Купише букет за 400 лева. Най-накрая нещо българско. Поства го и пише: ценете малките неща. Моля? Здравей, Мария. Трябва да ти кажа нещо. Нещата не вървят и трябва да се разделим. Вау! Стана и лошо. Добре, добре. Нека да помислим. Ще спра да се гримирам. Ще стана по-естествено. Трябва да се променя. Ще започна да чета книги. Едва ли. Ще спра да хода в плаза. Ще спра чалгата. Ало, Миле, готова съм. Промени се. С много не грим съм тази вечер. Няма да ходим вече в плаза. Отиваме в 33. Много голяма промяна. Чакам те там. Ужас. Пълен ужас. Да, Миле, те. Това искам да го пробвам. Ще изплува ли? Да, ето го! Това е много яко! Man cave check! Мъжка стая? Искам! Въй! Това е много яко! What the hell? What is that, mom? Ma, you see this? Това създание? Holy shit! What the hell is that? What is happening? Can I see this? What the hell? What is that, mom? Окей, някой от вас може да напише в коментарите, ако знае какво е това. Защото изглежда много странно и чак ме плаши. Ай. What? Добре. Това е гадно. Когато не го очакваш първия път, да, ако гледаш през нощта и си ей така от телефона, може и да го изхвърлиш. Изпращаш нещо на някой. О, сърчице! Това добре ли е? Бум! Леле, ще го изпържи. Ай. Ама му стана сладко.
OP, this is my face 5 minutes after being outside in Minnesota. This is my face 15 minutes after being outside in Minnesota. Nice. This is my face 30 minutes after being outside in Minnesota. Тоже замръзне, бе. This is my face an hour after being outside in Minnesota. This is my face 2 hours after being outside in Minnesota. Прибери се. Oh, I'm going in. Да, най-добре. Hey, брат, this is my face 5 minutes after being outside. Не е добре да имате брада. Ама той вежди, мигли и всичко му замръзна на тоя пич. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!